Благодаря. Сега започваме с две изложби и след това ще има така малко време да ги официално да ги разгледате, въпреки че може да гледате всичко. Искам да отбележа, че нали, не, Светлио не го каза, но доста голяма част от тази вечершните участия са продължение на предишни участия, въпреки че ще има и много нови моменти другите два дни. Но ето Деница участва за пореден път. Се радваме да видим тук с нейни неща. Тя участва и с живопис, и с дизайн. В случая с дизайн. Да. Кажи нещо за тези кърли. Те са, доколкото видях, те са участвали в изложба преди няколко години. Да, те са участвали на много изложби. На много изложби. Ветерани? Само тук не бяха участвали. Да, да. Да. Кажи нещо за тях. А после ще питам нещо лично. Добре. Творчески дъжд. Ами, това, което бих искала да кажа, всъщност началото, как започнах да ги правя. Първо започнах да купувам лампи за мене, харесвах си и си купувах, даже дори да не ми трябва, просто си харесвам и си купувам. И така лека по лека се напълних с лампи и в един момент си казах, ми защо аз да не почна да правя лампи. Общо взето реших, че моите рисунки всъщност могат да бъдат преплетени по някакъв начин със светлината. Харесва ми самия символ на светлината, асоциациите с думите светлина и може би оттам това е нещо, което ми хареса като комбинация светлина с рисунки. Реших да комбинирам моите рисунки с, по този начин, така че да станат триизмерни, така да се каже, не само на стената двуизмерни. И оставаш и светлината сама да рисува също. Да, общо взето в този дух. Те са идентични, но или може би има някакви малки разлики, освен кружката. Да, има и други варианти. Ага. Горе-долу са в този дух. Да. Ами супер. Така, разбира се, Дени ще отговаря на всякакви въпроси, свързани с творбите и въобще, с нейното битие като художник. Но аз за първи път забелязах, може би присъствал и преди, но някакси сега, че ти отскоро се занимаваш с арт-терапия. А, в момента изучавам арт-терапия, да. Кажи нещо за това, защото сме така малко леко колеги там. Ами на мен е много интересно лично, като всъщност това е много подходящ метод за и за релакс. Ага. На мен всъщност това ми беше идеята антистрес. Ага. Тоест терапия е малко към тебе самата насочена. Ами да, на мен беше интересно първо за мен как бих могла да с този начин да релаксирам, да се отпускам. Всъщност тя се използва в психологията доста по-задълбочено. Психолози много работят. Нали, аз съм в по-посоката арт, нали, не толкова. Тоест, това ще я питам. Психологията. Да, намираш ли пъти към твоите неща, свързваш ли с терапевтична, някаква терапевтична стойност? Да, да, изкуство, всякаква форма на изкуство си е вид терапия. Да. Но когато имаш посредник, когато имаш човек до тебе, който да ти помага, да има комуникация, всъщност, това се оказа основен принцип, че хората имат нужда да споделят. Да. Общо взето, дори да споделят с приятели, понякога имат наистина нужда от специалист, който да им зададе точния въпрос в точния момент и да има много интересни всъщност аха моменти в арт-терапията. Това са всъщност моментите на, така да се каже, на проблясъци. Просто в процеса на работа ти засещаш нещо, което си забравил, припомниш си неща, които по някакъв начин ти помагат и всъщност всеки сам за себе си, колкото позволява, може да се разгърне. Но това е процес, който си изисква време. Нали? Ако хората очакват, че това е магическа пръчка и
първата среща нещо ще има вау ефект. Има и такива случаи, де, но повече... Ти възнамеряваш ли да практикуваш нещо с тази способност? Да, да, аз си правила групи. На добър час да. Да, даже в арт-терапията и лампи се правят. Да, така, че... много се радвам. Добре. Па, значи и за това, ако имате въпроси към Деница Михайлова, благодаря ти, Деница. Сега ми предстои всъщност завършването на този... Така ли? Да, другата седмица. О, супер. Много благодаря. То колко време продължи? Аз в момента съм към Института за арт-терапия. Всъщност преподавателите са преподавателите от Нов български. Не съм в Нов български се записала, като реших първо да изкарам този курс и след това вече има възможност за по-натам да се работи. Добре. И така, благодаря много. Благодарим на Деница Михайлова. Това са нейните лампи. Може да качите, подсобите да видите, може да тук, както искате. Благодаря на екипа, благодаря за феста, за организацията и на всички гости. Е, може се три дни да си благодаря. Успех на всички. Много са красиви и много хубави идеи имате. И дано хората да ги харесват и да ги взимат. И да измислите още интересни неща, защото само в тези орнаменти се вижда много фантазия. Да, да, вие може да намерите и други неща по друг начин, да ги направите, за да може на всеки да му допадне някой от видовете, които ще се творите. Желая ви успех! Благодаря! Благодаря!